No, não. Веско. Се прави. Продължение се вярващите. Марто идва днеска и ще направим един лагер. Stay tuned, motherfuckers. Първа вечер от днешния ден. Днеска пристига. Не знам колко други вечери ще има, май са 2 вечери. Така че ще направим много брутални тренировки. И няма да ви се струва, че 2 дни. Толкова много тренировки сме подготвили. За 2 дни. Нямате си идея. 4 на ден. Малко ще кажеш. Ще се плаче. Много тежки 2 дни, а? Той вече паста 24 часа, ще прави 72. Не е сигурно, не е сигурно. Ще прецена в нас. Но да. И почваме емом тренировка 20 минутна. 5 набирания, 10 лицеви, всяка минута. Ще се видим по някое време на сериите. Имам работа, ще трябва да се ходя, аме няма. Харесва и с един и още повече с двама. Ако знаеш, техме поеме по-голема компания. Дай му бе. Вече 3 пръста и почвам правя гейм сайнове. Тежак бизнес, нема битки, нема лайфове. Тото съдържанието ще бъде твърде крайно бе. Лайфа седи на пръсти като балерина. Толкова духа трябва да гледам да не настина. Дава се ошейски лиги, искат господина. Ходеща купчина от... Време в края на тренировката да запукаме една предна, да видим докъде сме. Вчера правих малко, сега ще видим какво става сега. Рай, ако те към рай, изглежда като това. Точно така, абсолютно. Така че е така. Само чакай, ще там снимам. Аз мога да направя силово на това. Веско. Можеш, ама трябва да си хванеш малко повече надхват. Повече надхват. Видиш, това ти е нормалният хват. Да. Трябва да дойде така отгоре ръката. Дай, че няма място на телефона. Добре, окей. Оба! Чакай, че то... То има дърпа назад и аз не мога да... Трябваше предна везна, моля да се набера да съм бързо, да се причина. Чакай да рамената си. Не. В момента не. Прека. Маняци, оста. Сега се събудихме с Мартича. Ударихме на един вест тук да яде. Сега не знам колко е добър спрямо миналия. Сега се загледах, тук сигурно има едно кило вес. Не бе, няма едно кило вес. Това е в меда. Не бе мъгнато. Това е много бе. Това е много бе. Това ще се гръмна тук 100 вес. Човека 63 с българската машина. Сега ще видим какво ще правя. Аз съм почнал да обработвам влога от ловач с Симона и по някое време ще се телепортираме някъде. Аз съм на 33-4 час без храна вече. Да, аз от 5 минути. Аз му готвя. Аз от 5 минути. За да се дразна. И ще видим докъде ще докараме. Принцип се чувствам много изпържен. Извинявай, разсех се. И главата ми е малко пържилка, много тежка, ама ще се оправим сега. Аз го карам да яде, не знам за какво се прави тук. Отиваме на плажа, носи сол, малко вода, 1 литър. И така, сега ще видим на къде ще ни поведе вятърът. Отиваме към втора буна да поплажуваме. Вечерта ще бягаме 10 км най-вероятно. 3 hours later. Елкота Ракино. Проверяваме сега дали е на място, дали има нужда от преместване и почваме да ходим надолу. Как е, Марто? Плачето влезе много добре, ама аз съм хапнал, ти не все още. Не знам какво да кажа за тебе. Така положението е... Мисля, че не съм ял 36 или 37 часа. И май няма да бъдат тези 3 дни. Защото почвам да усещам разни неща по лицето си. Да ми пилкат някакви сигнали.
Почва да ставам леко раздразнителен. Моя брат е съгласен с мен. И не говоря много. Брат, така ми пилка главата, не ме става да кажам. Брат, тук точно по средата. И навсякъде. Почвам да отключвам генджутството на Наруто. Ако се окаже, че ти си робот, а ние сме Може, брат. извънземните населявали тази вселена. Заселили се по-скоро. Може, брат. Все е възможно. Сега ще правим едни палачинки, направим хубави само с банани яйце, които мама ги гледа от една мацка Диана Боса в YouTube и сега ще ги тестваме. Да видим дали стават. Мама твърди, че са много хубави. Ние също ще видим какво ще твърди. Диана Боса ли, бе? Диана Боса се казва в YouTube. Тя е малко луда като мен и ходи боса навсякъде. И така нататък. Да, не, че е бос. Това е положението за сега. Излезнава всичко лада. След половин час ще е надуто, брат. Ще е надуто, да. Бе, няма да се къртя много така. Ани, че не мога да Жената не спира да вика. Нещо се напрегнава. И така. Ще се видим след малко. Почваме на ново. Няма да ям, ама ще ям. 43 часа издържах. Не ми е добре вече. Правим едни палачинки бананови. И аз пази да ги зумна, Не постане ли? стани ти. Екстра са, бе. Това е последната. От слънцето нищо не се вижда, но е топ. Да. Рецептата каква е? Рецептата е 2 банана, 4 яйца и всичко точно. Държите ги малко повече да не прегарят или не, по-скоро неадекватен съм, братле. Държите ги малко повече на тиганчето, да си сванат хубава коричка и тогава бърште. Аме, много хубаво. Здравейте на моя диван. Тук сме, ядем по 5 яйца и крема сиренце. И за десерт, нали са палачинчета, имаме кленов сироп, имаме шоколади, такива на бетър, които нямат палма мазнина вътре. И ако някой искаше си вземе мед. Тъй че, съжалявах тук е... А това тук яде ли си? Това е Гари, не, той яде. Остава маняци. Тук сме с Марто. Опа. В сенките. Цял ден спиме, вата, ядеме дния. Купих една 17 кг. Много лишано. Аз муфта Веско да изяде едно парче, ама като за състезание, ама не иска. Ще го пробваме утре, май. Или след тренировката. Ще заслужава да го видите. Ще видим. Колко бързо ще изяде едно Събрали парче. бая хора на лостовете. И е време да попростеем на тренировка днес. Марто е тотал ще да, ама ще се оправи. Няма да коментирам какво се случва с мен, ама ще се оправи. На 2 норофена. Така, поне искам да си върна супер сетовете на набирания силови и кофички на лост. Ще правим няколко серийки такива неща, така че почваме с тегав тест 10-10-10. 10 силови, 10 кофи на лоста, 10 набирания. И ще правим през 2 надолу, 7 на 8, 6, 5, 8, 6, 4, 2, 1 и така нататък. Тестинг. Аре, почва Исо. Марто, ти какво правиш? Загрявам. Ей, светна нещо. Ере, гърми малко. Вали. Чай са. 3, 2, 1, рум. Не става. Нищо. Е, там много тъмно и гърми. She like the way that I woo. And she let it clap for a nigga. She let it clap for a nigga. And she throw it back for a nigga. Yeah, she throw it back for a nigga. Mike and Mary. Billie Jean. Christian Dior. I'm up in all the stores. When it rains, it pours. She like the way I Mike and Mary. Billie Jean. Christian Dior. I'm up in all the stores. When it rains, it pours.
She like the way I when I walk in the spot, 30 on me. Buy at the club, niggas know that I'm paid. Bitch, I'm a thot. Get me lit, I can't fuck with these niggas cause niggas is gay. All in my page, sucking dick. All in my comments and screaming my name while I'm in the club. Throwing them hundreds and fifties and ones. I smoke. They know I'm wildin'. If I'm on the island, I'm snatching the cell. Brody got locked, the night is bail. Until he free, I'm raising hell. Tell my shooters call me FaceTime. For all the times we had to FaceTime. 3 nights I do a state time. If you need the glizzy, you can take mine. Please don't come up to mine. You know Тренировката ще я насрах. Какво се случва, Веско? Гръмна е тук некъде и ние... А това тук не е много безопасно да минаваме. Давай, на ръж. На ръж. Най-лошия случай ще станем светкавицата вътре да флаш. Макуин. На DC, бата. Ти утре си... Не да снимаш, че е майка. Да бъде записано. Да, на стерео, как умирам тук от светкавица. Както видяхте от намарто клипчето на телефона, гръмнани, много мазно и ние избягахме като жени. Това ще най-бърз тренировка. Не знам, че мога да правим 10 силови, 10 кофи, 10 набирания. И сега ще продължим с бутаща тренировка вкъщи на успоредките, така че stay tuned. Сега се прибираме и почваме, поне сме загрели. Тук Марти, какво ще правиш? Графикче, брат, няма. Графикче, брат. Как трябва да се бачка и на отпуската. Аз хващаме тук на тези стойчици и топ. Young Metro don't trust you, motherfucker, you better run. Минути по 8, дълбоки с 16 кг. Малко обхват на движението. Оп, за малко. Кажи колко часа? Колко часа? Да. Не знам. Добре, часа е някакъв. Това го слагаме сега за 30-40 минутки, в най-лошо случай 40 минути, 30 минутки в форничката и... Да, очаквах да се случи нещо такова, затова изчаквах. На стерео. На стерео, мате. Измиваме сега сетите, за да мога да бъдем по-прецизни. Защото тази фурна не го прави за първи път това нещо. Ако си мислиш, че си изненадаха, въобще не. Даже ще е майката на тази. Та фурна да не е беко. Аре бе. Чакай бе, бате. Да не е студено тук. То ми падна батерията. Не, батерия. Защо не пасва? Браво.
Савате с голяма прецизност. Трябва да го вкарам, за да не впадне и 40 minutes, you know, brother. Мисля, целта е да е горе-долу, да е много маничко, бе. Какво ти става? По-голямо да е. Здравейте. Добре дошли. Така, мъжката. Така, ако се чуете, що съм зумнал в динята, това ще е парчето, което Веско ще изяде за колосалните 50 секунди. Гледаме да падне, гледаме да падне под 50 секунди, но целта е горе-долу там. Тоест, искаш това парченце да го изям за някакви къси секунди, така? Да, ма я го покажи и в профил. Какво значи профил? Така. Сета. Окей. Това е Къде ще? остатък от днес. Добре, това няма да го... След това да ям. Тук ли ще го ядеш? Динята парчето, чакай да си. Значи, чакаме малко да се затопи, защото е много студена в момента динята. Тъмън, докато те така малко да отдъхне, да си поговорим с Мато. И... ще имаме ядене, така че stay tuned. Не знаем колко тежи, предполагаме, че към 300 грама или нещо от сорта. Може и по-малко да, ама към 300 грама ги докарва според мен. Чакай да кажем сега защо говориш за тези грамове. Защо говоря за грамове? Защото 300 грама е изядено за световен рекорд 30 секунди. Така че ние велико. Мога да викате рекордьора. Ама не знам, нямаме кантар да премерим динята, ама като я гледаме към 300 грама, тук на сещане даже може да е една малко повече. И тук има таймер, че може Марто да покаже къде се намира. То не знам, вижда ли си? И ще го пусне и ще тестваме да видим динята. Като няма да ям кората, нали? Ясно това, ще ям само горната част. Ама ползотопли се колкото може повече. Сега ще ми замръзват зъбите на буклук, ама трябва да се почне. И не знам как ще ям, ама това е живота. Марто... Само... Готов ли си да мачкаме тази? Значи трябва да ти казвам старт и почваш. Да, тук ще се задава като... Няма, брат, ядеш. Като общачка. Я махни само тази гъба, че много ме дразни. Напред я бутни, наляво. Така. Чайче. Така. 3, 2, 1, старт. No. Давай. Малко че остана. Минута и 20 секунди. Това е много студено. Замързахме дойде. Това е вече някакво да се... Малко бялата, брат, знаеш. Да, който не знае за какво е бялото на динята, Веско разясни, ако не сме го казали. По-рано казахме за хуя. Мене не ми трябва тук смартфона. Мъжкият член. Така, тук приключваме, понеже имаме още една купа, която вече няма да се състезаваме. Която е поне килограм 2.
Баничката още 10 минутки е готова. Така че... Той продължава. Няма. Като дете! Вече приключи състезанието, брат. Загуби. Аз скучна брат. Загуби. Той опича се би с още 2 парчета. Да. Ево на питя. Така ще му направим главата. Ние с Марто ще се насладиме сега на това. На диничката. Ей, това гуси от 5 часа само на телефона си ти. От 20 минути. Така, тази тениска каква е, бе? 20 минути. Готина е тази Това тениска. е вамп тениската. Пичовете ми я дараха безплатно, за да видя как изглежда. Так, отзад има също много готин надпис. Батерията е много добра като цяло. Ето малко може да писне, това няма пипал като цяло. Чакай. Добре, да, качество. Правят е във Варна, пичовете ръчно български материали използват, така че full support вамп. Да. Здравейте! Намираме се на нос Калиакра. Предния кадър, който аз снимах от моят телефон, мога да видите къде бяхме на един гръб. И сега съм намирал на тази красота тук. Водичката е кристална. Имам изкушение в главата да скочим, ама знам, че ще умра. Тя водата е кристал. брутално. Водата е кристал. Кристал? Да, моден. Това е било моден подиум според Симона, но това е реална крепостна стена. Както и да го погледнеш, е крепостна стена, не е моден подиум. Става. И да, може би сега ще отидем на плаж, а? Ще ходим на плаж. Ще отидем, да. Отиваме на плаж сега и се надяваме водата да е горе-долу така. То няма как, но ако влезе в тази вода, ставам русалка от остров Мако. Возрастите българи. Носи си вода от вкъщи. Дай да покажем солената. Вода от вкъщи, 2 баници вата. Солена, сладка, за децата, който е каквото иска. Сладко, солено, няма проблеми. То е при нас. И топ спот. Няма някой да е ял баници тук. Така. Трябва да хапнем, е? Няма сладота. Браво, Веско. Здравейте. И тук сме с Симонка. Чувате много, ама сме на бота. Там долу плажа. Качихме се в момента. Аз съм малко бос. Тук е моята. Тя буквално е като някаква милионерка, която просто обикаля. С обувките аз съм Тарзан Джуманджи въртле. Класна дама. Да. Сега отиваме надолу. Тук, че се разхождаме по течките. Разхождаме се отгоре по течката, ама сега се прибираме и така. Гледка от долната част. Ей там. Веско. Моя Максим. Кое е това? Добре ми, приятел. Чакай, че сега трябва да го махна. Аре, Максиме. Жив го оставих, бе! Жив го оставих! Аз бях приготвил оръжие. Зашеметих го и го пуснах. Марто днеска убива всичко живо, бат. Каквото види, често ми казва, ма. Некоя курва, ако види направо, ще я пребие, мата, ще я приключи. И за нея имам чехъл, брат, ама е по-голям. Айде, там не е толкова хубаво, по-добре е на Бора-Бора. Да. Къде се прави това, не? Ба, зависи какво се прави. Българцата. Блаженни са вярващите. Чак ли е царството небесно? Като българи. Като бай Ганю. Като бай Ганю, краби колкото може. Дами и господа,
да завършим този влог. Марто днеска тръгна, беше много хубави няколко дни. Много съм доволен от това как прекарахме, доколкото разбрах той също. Потренирахме, ходихме малко навънка, разцикахме и така. Точно минах през магазинчето, купих си 4 киселини млека, че са заредили от моите и исках да споделя нещо. Нали, сега имаше, по принцип има 2 каси там, където си пазарувам и едната каса съответно беше, нали, фул с хора и всички чакаме, нали. Жената, която работи там, просто ми каза, айде, ела. И нали, да мина на другата каса, обаче никой друг не обслужи, само мен. И това го държа на това, че аз винаги съм отзивчив и така нататък, така че мисля, че това може да ви докара много напред за живота, дори и на касата. Така че бъдете отзивчиви, да помагаме на хората колкото може и като са на работа не да ги се караме, като нещо стане, нали? То те живеят за първи път живот в момента, не са опитни. Така че да, бъдете по-добри хора и не съдете другите. Освен ако, нали, сте убедени, но то пак няма смисъл, защото съдите само себе си. Така че, да, бъдете хора, бъдете себе си и не се правете на някой друг, за да се харесате на трети. Благодаря ви, че гледахте този клип, който го изгледа това Евала. Моля напишете едно коментарче какво мислите и някоя мъдра мисъл. Ще се видим в следващия клип. И така, мерси, че гледахте. Довиждане, благодаря. Subscribe, лайк, камбанка, който иска, а който не иска, няма значение. Важното е да сме си приятели тук.